Уважаеми приятели на Диспорт, здравейте в поредния епизод на виртуален български футбол. Време е за национален отбор. Аз съм Веско Вълчев, Стефан Стоянов и Георги Атанасов са днес с мен, за да се опитаме да класираме националния отбор на европейско първенство, било то и виртуално. Точно така, след като ни отнеха тази възможност, отлагайки първенството. Поне за сега. Да, отнеха ни се една година, може би удоволствие да сме на европейско, което ще се казва Евро 2020, но ще се играе през 2021 година. Заради артикулите да не правят много. Да, точно така, но то е ясно, че ние в реалния живот ще се класираме. Няма какво да стане. С селекционер Георги Дременджиев залагам на класиране. Аз съм го казал отдавна. Сега се надяваме виртуално да се класираме. Да. Как ще протече днешния епизод? Първо да започнем от там, че епизодите виртуален български футбол излъчваме с партньорство на Озон.bg, които ни помагат в това начинание. Там специално за вас, зрителите, читателите на Диспорт, има една секция с футболни предложения, която може да видите и да си изберете нещо интересно. Доста интересни биографични книги има, освен играта Pro Evolution Soccer, на която играем. Влезте на линка, който виждате, изписан на ozn.bg/disport20. Използвайте промокода Диспорт за 8% допълнителна отстъпка. Как ще протече днешния епизод? Първо, от вчера дарахме възможност на всички вас да гласувате, още от миналият епизод всъщност, дарахме възможност на вас да гласувате за това какъв да бъде националният ни отбор, селекцията от 23 човека, която да видите днес. Имаме селекцията, малко по-късно ще я покажем, кои влязоха в отбора, на кои гласувахте доверие. Общо взето, доста балансиран тим се получи, но за това след малко. Първо, националният отбор ще го играем срещу компютъра, т.е. няма да се противопоставяме тук някой да играе за Унгария. Второ, аз няма да игра за националният отбор, което увеличава драстично шансове. Стефан Стоянов си подаде оставка като играч, ще се въплати в титулярното поприще на коментатор. Аз и Георги Атанасов ще играем за националния отбор срещу Унгария, малко по-късничко. А по ваше желание пак, както по желание на зрителите, селекционер на националния отбор ще бъдат двама човека. Така. Ралица Караджова и Валентин Гранчаров. Но те ще имат абсолютно равноправни. Да, те са като тези шведи едно време, които бяха на националния отбор на Швеция. Ще трябва да редат, да мислят, имат състава 23 човека, схема, състав, имат време да мислят. Сега, ние с Стефан ще направим един бърз матч, да загреем Исландия и Румъния, за да разберем кой от двата отбора ще ни бъде съперник, дай Боже да чукнем на дърво. Да. Играем на топ, на топ плеера беше нивото, на което ще играем с Георги. Тоест, опитахме на най-високото ниво. Там няма... Леко катастрофирахме. Доста равностойно се получава на топ плеер, така че ще играем на топ плеер срещу Унгария. Така че първо ще направим един матч Исландия-Румъния набързо. Той има така български краски, тъй като има 4 човека, които играят българско първенство. Исландия, Стефане, ти си, ще си четеш ли състава или ще скипнеш? Ще го пропусна, само ще кажа, че съм решил Холмар Елсон да е титуляр. На върха на атаката е Фим Богасон, зад него е Сигурдсон. Тези поят да играят, те поят се казват Сигурдсон и Гуналсон. Добре, ако искаш да пропуснем състава на Исландия, аз само ще кажа, че титуляри за Румъния са Козмин Моци, Драгош Григори и Клаудио Кешеро. Това е положението в този матч, така че аз съм готов да играем с Тевчо този матч, да видим евентуално кой отбор ще играе с България след матча ни с Унгария. Да. Георги Атанасов ще коментира доколкото може този матч и след това заредете се с настроение за матча България-Унгария, защото пак казвам, много интересна селекция, ще покажем гласовете на над 150 човека, гласуваха 81 футболисти, получиха глас да попаднат на националния отбор. Общо взето видяхме как, когато един национален треньор обяви своите избраници, има много хора, които... Аз ще имам време по някое време да се обадя на Ралица и на Валю, за да натискам да пускат някои футболисти, мои хора. Между другото, Валю и Ралица имат пък шанс да... шанс да сменят по един футболист. Почваме. Да, давай, аз съм готов. Айде. Чакам те. Добре, дошли в Рейкявик. Време е за полуфиналния плейоф. Исландия, Румъния. Георги, да. По-сериозно. Гудмонсон, грешка бърза. Напрежението веднага тресе два отбора. Кешо, лошо. Исландците ще опитат лек домакински натиск, като че но... Забравя и мен. 3 минути и половината пасове са на точки. Еми, това са... Те знаят, че ги чака България. Което... Абе, на джойстика ми, нали, окей, нещо не сте пипали. Айде пак джойстика ти с... Митрица. Максим, добра атака за румънците в нацелно голе удара. Митрица и гол. Румънците повеждат още в 6-та минута.
Митрица бележи. По-правете сте. Стоя, че като гледаш с сина, не ти върви нещо. Какво са ми направили тези джойстика, бе? Митрица. Кой е това Митрица? Митрица от... Ето вратаря го знам. Той е фана Господ на Меси. Нали? Фин Бога там, как се казва вратаря на Исландия. Фана Господ на Меси на Светобо. Естонството, да. Еми, да, бе. А, атака е... Изплетоха и къде? Къде ти е централен защитник на Левски? Хомър ли? Само гледаш там е нещо. Днес когато направим европейско първенство, ще станеш най-добре. Що? Еми виж как, какъв растеш имаш в твоите сили. Почна да те бият като маче. Е, факт, директ, така сега, е. В последните епизоди. Време за исландците отговарят. Фин Богсон. Опита се между Драгош Григоре и Моцин. Това е... Охо! Фин Богсон, пас към Гилфи Сигурдсон. Там обаче Козми и Йос Моц. Това е стена, тия момчета играят от Лудогорец, сте в чо? Веско ще те заридам, моето момче. Гледай сега по време. Майстора, Митрица. Охо, този пас беше загадка. Как загадка? А, туч, остави. Бърз да размяна пасове, става синя. Е, не, не. Охо, картон, стига, жълт картон. Гори го, бе, гори го, бе. Мамарига, go home! Аре, бей го. Балута. Балут. Ти внимай какви ги говори човек, че не... Знаеш кой свири матч? Не знам кой свири. Това е Кабака. Сега ще ги нашари. Е, къде Кабака? По-скоро ми заприча на Георги Иванов. Само да... Моя трефа, значи, с къста коса. Няма да правим глупости, т.е. ако някой изкара червен картон в този матч, няма да пропуска, защото ще кажа, че сме ги наредили. Чай се класираме всъщност, ние... Панчо. Мари. Лазар Марин. Къде бе, Марине? Къде бе, моето момче, бе? Къде бе? Дай фаул! Влезнах по-обрах мачката, че не. Дай Оман. Румънците. Бензар. Так, по десния фланг няма да се получи. Е, Гошо! Тъна. Ти, когато Исландци коментираш мачове, си не мога да спрат, сега едва ами, мръкаш. Защото има разлика дали коментираш по радиото или по телевизора. Ти бога съм между трима, малко повече подойдох. Да, разликите, кое му дойде? Защото когато коментираме с картина, феновете виждат всичко, а по радиото не се вижда всичко. Професор имаме. Виж какъв професор имаме. Ти бога съм. Трябваше малко по-напратка, като че ли, но все пак се получава тази атака. Сигурдсон е спрямо от Марин. Добра битка спрятва двата отбора. Даниел Ман. Кешеро, хубав пас за Митрица. Възможно за Митрица втори него гол. Какво ще направи Митрица? Пас към Даниел Ман. Удар на Ман. Спасяване с крак. Така... Исландците тук се справиха. Контратака дали ще се получи? Сигурдсон. Пас към Фин Богсон. Абе, бега от тук къде я подаваш, бе. Не може силът на Фин Богсон да бяга по тъча. Аз знам какво ще стане сега. Ще подариш гол? Не, ще класирам Румъния. С Георги ще се класираме и накрая Кешеро ще ни вкара гол и ще ни тепе. Кешеро. Нека първо мине монгарците с тебе. Даниел Ман. Задържа крилото. Бензар. Става матч. Постепенна атака за румънците. Максим към Кешерово. Той за Ман. Наказателното поле е крилото. Връща надясно към Бензар. Десния бек. Замута се. И исландците отново с добра работа в отбрана. О, каква грешка. Пас на наказателно поле за Клаудио Кешерово. Той е за Митрица, удара Митрица отново спасява с крака. Само с врата, с крака работи. Сякаш от хокея, а не от хокея, от хамбала по-скоро. Идва този вратар. Добра игра с крака. Кешеро. Сбърка нападателят на Лудогорец. Това ако бе Вандерсон, беше гол. Това рядко му случва. Гилфи Сигурдсон, Фин Богсон. Опа! Така по левият фланг. Добре напред на този път. Тарана, този шпагат на ръба беше, но все пак е чист според българския рефер на този двобой. Какъв е този съдия? Това верно е български рефер. Бензар бърк. Тежък двобой се получи край тъча, но исландците отново излязоха печелищи. Фин Богсон, страхотна техника, удар на Фин Богсон, шпагат. Къде бързаш, бе, какво да бе? Георги! На време. И той замахна. Замахна. Даниел Ман. Подаването за Клавио Кешеро. Копва топката румънския фатбол. Хомър. Хомър обаче. Абе, Хомър е. Кешеро отново открадна. Даниел Ман. Хомър не знаеш. За Максим. Митрица сбърк. Тук може да се получи много по-добре за румънците. Сяверсон. Аз се раздавам. Йохан Берг. Грудмунсон.
Исландците са постепенно на атака през центъра. Тук трябва да има още един картон за румънски. Що не пусне Ванташо палячове? Гони го, айде излизай. А, втори жълт картон и респективно червен. Айде! Тук Веско... Как ти си един същ футболист, бе? Айде. Не е за чудване, че Веско си изкара червен картон. Коя минута сме? 42. Ще изкарам. Балуца. Малко отбора. Почваме да лежим и да пазим резултата. Как ще се отрази този червен картон на двете Енесторки? Той с едната Енесторка, едната десетка. Блокиран удар на Гюфи Сигурдсон. Банчо. Мята силен пас напред към Кешеро. Е, как ще няма да хванеш? Не лоша игра с глава, но сбърка с паса. Финбоксон. Финбоксон може да подаде, прави го. Гунарсон. Удара Гунарсон спасява на Татарушано. Добра изява на вратаря на Лион. И край на първото полувреме. Оле, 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 напред. Айде! На тълпи. Викингите тръгват. Викинги ли си тя? Момент да видим каква е ситуацията с моя... Ключов футболист с черен картон на Веско. Аз нямам друг дефанзивен халф. Е, пусни защитник. Да, ще пускам защитник. Еми, ще видим Лазар Марин, какво ще стане. Добре. Защо не пускам? Стефчо ще направи смяна. Малко трудно за разчитане. Добре, аз съм готов. Единият Сигурдсон влиза. Ще го мъча с 10. Остави, ще те мъча сега с теб. Виж какво става. Какво стана? Еми, нищо. Заиграх на микрофона докато. Благодаря ти, Цецо. Що? Ами, Цецо ми казва. Ти си говориш на микрофона? Да, аз, той Жорката коментира и я, може би аз трябва да му помагам, като гледам на къде върват нещата. Чакай, Митрица от хубава, гледай си защитата. Хубав пас към Ман, той може да стреля. Интересно подаване. Е, стигане, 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 стигане! Картон може би, после ще има все пак контратака за домакините. Бярнсон, пас за Финбоксон, хубава техника на Финбоксон. Опитва между втори футболист за мене. Голяса е. Григор обаче. На място. Кешеро. Оооо, Сигурдсон с цялото отне топката. Страхотна изява на защитата на Исландия. А нямаше ли фал сега? Не бих казал. Тим Богсон обаче не достигнал топката. Поредица от сбъркани отигравани зад отбора. Все пак Тим Богсон отново около дъгата. Може да стреля Тим Богсон. Продължава да дрибли рулера на Тим Богсон. Какъв е то Тим Богсон, бе? Къде играе фалче? И беше в Германия, доколкото спомням. А Аугсбург ли беше по едно време? 19-та лига. Дай късичко, да те препарирам. Минава 91 метра с дрибъл. Е... Ще кажеш, че е Меси, ама не. Малко е Мики Орачев, Орест да то. Банчо. Драгош Григоре. Марин. Защо моите са толкова прибрани назад? Еми ти си ги дръпнал, пък си с 10, бе. Веско. Аз съм... Пас загадка. Ново нарушение на румънски състезател и пореден картон сякаш ще има. Гони го и този след това, айде. Това е Ман, може би. Веско оцелил си екипа на румънците, с жилото си и ти. Ама и картоните ги цели, ще оцелят много. Какъв фал биеме, бе? Какво правиш, бе? Кешеро. Митрица. Хитро в топката, но там е... каква грешка за малко се получи, но самочувствие вратарят действа на исландците. Гунарсон. Бързо преливат в атака. Е, не, това няма, не е сериозно, човек. Пореден фал. Е, стига, бе. Я го гони сега, гори го. Още един жълт картон. Оле, оле, оле. За Митрица. Аз само да изъвър продължението, знаеш кой ще се случи? Ще си покапли. Е, какъв картон той? Той не му се заби. Гунарсон, Гунарсон. Това, че ти се пъргаш като... Тихо, тихо. Тихо, че после знам, какво ще правим. Какво правим с тези фаулове? Вредна грешка. Кешеро. Паз за Митрица. Кешеро. Също не го е Сигурдсон. А това за картон? Задържане. Е, не! Фала е фала. Аре как ще го дадеш, бе? Е, как няма да го дадеш? Ай, стига, бе. Тук въпросът е какъв картон ще покаже съдият. Жълт какъв ще покаже? И беше последно на жълт. Това е Холмър, нали? Холмър е? Не, не знам. Е, това е Холмър този вратар. Въпросът е дали той е... А, да видим. Не, не, не. Холмър. Сигурдсон. Сигурдсон за един сезон. Добре. Прекрасна позиция за 2-0. Много добри изпълнители има. Веселин Вълчев. Еми 79 не е лошо. Максим. Макси. Александро Макси.
Удар! Стена. Потресаващо изпълнение. Избита тока. Ще има ли добавка? Но Фудър Максим! Какъв гол! Това е един от най-красивите голове на виртуалния футбол. Великолепен Александър Максим. 2-0 за румънците в 62-та минута. По-скоро бринатно воле. Напомни ми на Зидан срещу Леверкузен за едно време. Шампионската лига. Ти си ходил прав под масата, когато си даже, даже по-ниско съм бил, не съм ходил сигурно прав. Гледай го. Гледай го, то случайни как е ритна. Брилянтен гол. Тук затвори очите. Брилянтен гол. Уникален. Веско, Стефчо, Георги, това трябва да си го пазим. Митко Илиев моя вкара такъв. Остана с смените 61. Стефчо, имаш препоръка от един наш зрител да пускаш втори нападател и смени и Левскария. Кажи го, че... Ще прецени. Стефчо. Абе, Клаудио. Грешен пас, Кешер. Сяверсон. Аз моля точно с Кешер да не вкарам. Гудмунсон. Сфирам с шпагатите. Фин бога съм. Че съм в проблем. Хубава атака на исландците. Да, до драгос. Този момент. Драгош Григорец, добра намес. Моци. Даниел Ман. Моти. Бензар. Румънците постепенно изнася топката. Хубав пас в предни позиция. Кешеро. Кешеро се освободи от един защитник. Удар на Кешеро. Право в ръцете на Халдорсон. Стефчо ще прави смени, аз през следващото спиране на играта, евентуално. Митрица с отлична изява. Силен мач на Митрица. Гол и добра игра в отбрана. Дай тази игра с Унгария. И хората така написаха, между другото. Хората, ама аз точно тогава да не гръмна. Полукапали са румънците, след като игра с 10 души. Андрей Иван ще влиза, един перспективен румънски футболист. Ай, сега ще пуснем още много перспективен. Джорджа Пушкаш. Да. Той не е лош. Я да ви може това да... Менте Елсон го вада. Кой ми е с картони? Молите се. Пусни ни нападател още. Не ме очи какво. Магнусон влиза вместо Хоумер Ерн Елсон. Елсон трябва да се пази за мачовете на Левски. Далеч по-важни са. За купата идват. Да. Какво правим, Веско? Нищо играем. Не ти скъде. Правим смени. Са Хоумер, ако ми изракомаха на смяната. Бярна съм също се появи за Санците. Румъния отново в атака. Иван. Хубав дрибъл, пасте за Пушкаш. Малко по-силен се оказа и исландците може би с... трябва да организират бърз опит за атака, че времето неумолимо отминава. Времето лети. Това матч ще мине, Георги, какво ще правим? Ние ще се изложим жестоко. Само вече сме го играли този матч. Накрая ще трябва да играем Румъния и Унгария. Унгария. Аз съм тогава вече унгарците. Да играй аз един път. Марин да, защо не мога да отлепат, бе? Какво ми стана? Тръгни ме, момче! Пушкаш. Хубава атака на румънци. О, този пас е... странен. Ман, Пушкаш. Отново далеч от топката. Сбъркаха. Абе, какво става, бе? На топката Веско подай, може би, малко по-напред. Сега ще осъществим една такава. Козвин Моци в атака. Пас за Ман. Той за Пушкаш. Пушкаш, Пушкаш! 3-0. Класика в жълто. Мачкай! Джордже, Пушкаш. Добре игра с гръб към вратата. Слави Благоев, че съм ограничил шпагатите от 5 на 6. Да. Абе, аз защо забрах да играя в FIFA? Аз бях да сте пребивах в началото. Ти спиш. Той играе едно от стоп, нали знаеш? Спиш с PlayStation-а под това. Той си стои тук в редакцията. Той не е под възглавницата ти. Не, той организира турнири извън ефира. А, да, да. Нелегални. С залагания. Ти се гледа и не арестуват да ни чакат... Е, не. В смисъл, а други хора арестуват в момента. Еми, не се знае. Така че прешни легални залози. Концентрирай се защита ти. Хубав пас в... Така да. Гудмунсон. Добре, залага. Ще центрира ли? Не, връща по-назад. Добра атака. Сигурсон. Пасте за... Траутсон. Той обаче загуби топката. Когато се опитва си от нея притежанието, сбъркаха. Слънците с опит за почетен гол, като че ли? Фин Богосон. Това е Драго. Много Драгош Григоре. Отбрана. Тръгвай, тръгвай. 2 минути преди края. Абе, аз съм по-малко човек по-малко. Къде бях човек по-малко и...
Сливски, моля да. Тук. И дайте аз малко да изгоним някой от националите. А? Да изгоним някой от националите. За удар без топка. Няма засада тук, как това го покриваш? Какъв е засада? Ще видиш на повторение. И Павлета Рашкова се оказа права и в тази ситуация. Павлета Рашкова малко са стъмен тен този матч. Но, видя и тази засада. Винаги верни, винаги лъбове. Опит за 4 на 0. О, какъв пас за Андре Иван. Сам срещу вратара. Иван какво ще направи? Бави се. Ако бях селекционер, гона. Този футболист няма да е в групата срещу България. Що е? Ако се къси. Искахме да... Това вратар, какво се беше закотвил? Да, аз исках да го извадя напред, той се закотви. Ами... Край на матча. Румъния на финален плейоф. Оф. Митрица Максим Пушкаш. Мъка, мъка. Добре. Аз защо се занимавам с това? Аз ще коментирам. Ти тук искаш да седнеш? Ами да, малко съм късоглед. Малко си... Правим смяна в ефира, през това време. Да, да. Чакай, си взеки журисти. Наберем националните селекционери на България. На България! На България. Също трябва ги тесим. Ранец Караджова и... И Варо Гранчаров. България. Така... през това време, гледаме повторение на ситуациите. Така, Румъния на... Добра победа взехме. Взехте, те чува. Между другото, Веско, кажи на Кешеру, че една почерка може да... Сега, еми, класира го напред. Само Кешеру ли? Още двама играха. Те не бяха по-добри. Кешеру нищо не игра. Ралец Караджова трябва да ни вижда и чува. Рали? Здравейте. Здравейте. Рали, остави черпака настрани, спри котлона, моля ти се, намали фурната и да почваме да се занимаваме с футбол. Защото се, след футбола ще готвим. Се носят се легенди за твоите гозби вече. Вкусни са, аз да кажа. Аз съм намерих една немска рецепта на футболист, който обича да си хапва немски десерт, така че... Малко... Новият пякор бил Джейми Оливър на България. Може някоя книга да издадеш като него. Така, България е срещу кой ще играе? Унгария? За сега да. Да, е. Виждате, три колорите срещу три колорите. Така, сега ще помоля, преди Варо все още го няма. Ще надявам се да се включи до след малко. Така, ей сега. Така, добре. Да, такова да му дадем на Варо. Как да стане толкова лесно. Вярваш ти, какво пишат хората? Хората ли? Веско опровергал слуховете, че си подал оставка и игра още. Не, а Стефчо бе, как не, бе, аз, бе, аз играх тук Исландия, да аз да запълна. Мале Стефчо ли ще играе? Няма да играе, бе, Валентин Генов. Спокойно човек, няма. Виктор Апостолов напиша Стефан Пес. Слабнан сон. Еми, слабнан сон съм, да. Веско подава така. Веско подава така. Пак. Така, Рали, труден ли беше избора на състав? Още не е... Тя още не е, нямам избор. Тя не го е направила. Да обясним, обяснете пак как бидохте. Захари Караджов натиска Митко Илиев да играе. Митко е... Ей, знаете, че нямаме капитан. Чек, сега ще погледам нашия. Как, кой е капитан? Божи, няма... Боже, го попадна в състав. Попадна ли? Еми, да бе, не е в един строката. Така. Сега какво направихме? От вчера дарахме възможност на всички вас да гласувате за национален отбор на България. Сега ще покажем резултатите от това гласуване. Цецо, имаме ли възможност да покажем листата? Така, показваме листата. В лявата колона са футболистите, които в крайна сметка успяха 23 футболисти. Виждате гласовете, над 150 човека гласуваха, като имаха право да... показват, посочват по петима национални футболисти. Виждате най-много гласове за Кирил Десподов. На второ място с 66 гласа Тодор Неделев, Митко Илиев, Валю Антов, Камбуров, Антон Недялков, Станислав Иванов. Още общо 81 футболисти получиха гласове. Виждате в другата колонка, която показва, че са Георги Миланов, Спас Делев. Тук Георги Миланов и Георги Трезиев имат равен брой гласове. Сложихме Георги Терезиев, тъй като имахме по-малко защитници в състава, така че
Да видим, чакаме Варо Гранчаров да се появи. Виждате и другите, които са получили гласове. Това е състава, с който Ралица и Варо ще могат да оперират в днешния матч. Ще видим какъв състав ще изберат. А ние с Георги ще се опитаме да действаме. Имам един въпрос. Процедурен. Защо да. Георги Терзиев в отбора, Георги Миланов не е като имат по 12? Току-що казах. Не слушай. че имаме повече по-малко така, защитници. Не, нямаме защитници реално горе-долу и затова сложихме Георги Терзиев. И затова сложихме товато догоре. Просто така решихме. Да, добре. Така съм решил, но казах Ралица Караджова и Варо Гранчаров имат право да сменят по един футболист. Виж какво пише Иван Харалампиев. Нито един глас за Марио Метушев. Това е манипулация. Действащи футболисти. Така, тихо сега, тихо. Варо също е на линия. Варо, Рали? Чуваме ли се? Да, аз чувам, ама не виждам Валю. Варо? Къде трябва да видя Валю? Еми той е в това. Варо? Както казаше един водещ, зрителю. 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 Варо, дали се чуваме? Трябва да си пуснеш микрофона. Еми аз мисля, че ви чувам вече и аз. Добре. Ние те чуваме. Така, вие знаете състава. Нашите зрители го видяха. Ще сменяме ли някой? Тоест някой липсваш да го вкараме в състава за сметка на друг? Да, аз се консултирах с Валю. Както казаха преди малко нашите зрители, ние ще сме шведския тандем, обаче на България. Ларс Лагербек и Томи Сьодерберг. Така че, Валю, ти си Ларс Лагербек, аз Томи Сьодерберг. Консултирахме се двамата. Аз имах лично желание. Надявам се да не ми се разсърди в реалния живот Иван Торицов. Искам да го заменя, защото все пак играем виртуален футбол. И на виртуалния футбол Ивайло Димитров е голмайстор в нашото първенство, откакто почнахме да играем тези мачове. Така че Вадя защитник и вкарвам още един нападател. Ако се наложи, ако се закучи, както се казва, да имаме един нападател във форма в виртуалното първенство, тъй като играем виртуален. Кажи ми само това ли ще смяната, защото ще има тук процедура по тази промяна. Няма да е толкова лесна. Дали ще има и друга промяна? Ами не, само тази. Валю каза, че няма претенции към националния отбор, каквото са казали зрителите. Така че и той да си каже... Кое ще ли завкарваш? Ивайло Димитров. Искам Ивайло Димитров, косъм от Славия, получава повиквателна на мястото на Иван Торицов. Така Иван се прави. Торицов е младо момче и има още време пред него. Така се прави, Рали. После Венци Стефанов няма да бучи какъв състава и какво чудо е станало. Займи си косъма, викни си Янис Карабелов, всичките си ги... Не, косъма няма... просто да, е в да, много добра е. Форма. Абстрахирам се от Венци Стефанов. Факт, наистина Косъм е най-добре на пато, поне за мен, в играта. Коя игра, бе? Еми, по-ми харесва и от Камбуров, и от Костов, и от другите български пати. Ето го. Не, е това, е това е. А у някой беше? И от Бистрица пише. Илия Димитров. Илия Димитров. Чакам Илия Димитров да вкараме вместо. Е, защо бе? Живело Димитров. Добре. Не бе нищо лошо. Сега трябва да... Сега ще си имаме супа от нападатели, това е добре. Аз като коментатор съм длъжен да съм такъв да недоволствам. Може ли аз да кажа нещо? Да, може. Айде гледайте си работата сега. Ние с Ралица ли сме треньори или вие? Не бе, ние само обсъждаме. Дайте кой къде, какво имаме и какво нямаме. Добре, така. Харесва ми. На остро с медиите още от началото. Ами добре, чакай само да видим сетингите, всичко ли е наред. Тук е топ плеер. Само нещо да уточним накрая. Еско, само нещо да уточним накрая. Тъй като преди да започне матча, така получихме указания, че и ние може да променим нещо от 11-торката на зрителите. Промените. Правете 11-торката, ако ни закупаете, вие носите отговорност. Ние с Георги направихме една 11-торка, която ни тръгна. Сега да видим вашата. Да, тя горе-долу се доближава до схемата. Тази, схемата каква ще бъде? Оттам да започнем. Схемата 4-1-2-3. 4-3-3 го кажи. 4-3-3. Два дефанзивни, един офанзивен. Последно с колко офанзивни? Един? Един с два дефанзивни. Така. Един офанзивен и два дефанзивни. Добре, окей. Окей. Така, казвайте, давайте. На вратата Владо Стоянов.
Само да кажа, че имаме един футболист, който е в ужасяваща форма. Живко Миланов. Кой? Живко Миланов. Добре, ние не сме го писали за сега. Чакай бе, само видях... Така. Владо Стоянов. Те половината са ви в страшна форма. Така. Така. Владо Стоянов ще пази. Добре. Да. Отдясно Страхил Попов. Страше. Добре. Отляво Антон Недялков. Така. И централните бранители са според по-опитния от двамата наставници, Антов и Терзиев. Терзиев. Кой е по-опитния от двамата наставници? Не разбрах. Yes. Да, добре. Добре. Като стане дума за години и прекъсва връзката. Така. Кристиян Малинов и Симеон Славчев. Да. Добре. Има и синьо и червено. Добре. Като Барса. Зад нападателя е Тодор Неделев. Точно. Така. По крилата отдясно Станислав Иванов. Добре. Отляво Кирил Десподов. Така. И централният нападател е Мартин Камбуров. Сега тък му погледнах, тъй като дадохме възможност нашите патрони да кажат кой ще е капитан на националният отбор. Гласуване от вчера, тези, които са получили най-много гласове. Може да ни станете патрон, как вижте в дескрипшена на живото предаване. Но Мартин Камбуров е получил най-много гласове. На второ място един глас по-малко е Димитър Илиев, така че Мартин Камбуров ще е с капитанската лента на Веско. Слушам, Валео. Ние имахме и по-офанзивен вариант, ама малко и нас... Страх Лозе пази. Мислехме да играем с един дефанзивен и с двама офанзивни в случая с Тодор Неделев и с Митко Илиев, ама решихме да... Ще почнем така, да не прекаляваме. Все пак трябва да кажем новината, че сме върнали Евелин Попов на национален отбор, така че и той е на резервната скамейка. Така че може да бъде използван с най-висок рейтинг. По-скоро нашите зрители са го върнали. Да, добре, де. Върнали сме образно, казвам всички в... Иначе в Атака ми харесва Камбуров и Станислав Иванов са като баща и син. Силни. Така двойка. Той Десподов не че е много по-възрастен, но все пак малко по-голям от страса. Състава като цяло ние така липсват ни футболисти, като в липсват ни крила. Нямаме много, нямаме и дефанзивни халфове, освен тези двамата. Аз, между другото, преди да почне футбола, се консултирах с младежкия национален селекционер, защото състава има много младежки национали, така че той ме посъветва за крилата, така че не се притеснявай. Има опции да ги сменяме. И Минчев ни е, и Краев ни е, може да играе на тази позиция, така че не е чак като да сме боси в покрилата. Той може да играе на реалния футбол, тук във виртуалния, дали може е друг въпрос. Защото това не е важно. Като поведеме с 2-0, крилата ги сменяме с дефанзивни. Чакай, къде трябва 2-0? Само е да кажа, че за 4 мача вкарахме около 2 гола. Тренирахме различни формации. Ние сме оптимисти, бе, момчета. Ако треньорите не са оптимисти и да вдъхнат... Само да ви информирам, че аз не играя с Унгария, така че не е сигурно, че поведете с 2-0. Добре, аз държа джойстик, аз нямам, вижте, аз не участвам. Почваме. Така, почваме ли? Добре, почваме. Състава на Унгария трябва да го казвам. Там има един дък на притеснява жестоко. Кой? Кой на притеснява? Савай. Не, Савай. И Джуджак. Джуджак. Ама, титуляри на Лайпциг. Аз се подготвих, звъннах на депутата Георги Марков да ми разкаже за унгарците. Добре. Аз имам зрител директно тук присъства при мен, така че от време на време мога да хода при него, така че да не се чуя, защото изчезвам. Йордан Георгиев пише, изчакайте да си отворя една бира, голям мач ни чака. Така че на здраве на тези, които ще добре, пия бира. Добре, да го изчакаме да си отвори. Да си изчакаме да си отворим бирата. Аз тук до мен имам един унгарец, който съм го изолирала. Той спи в момента, надявам се и унгарците да спят. Добре. Камбуров с капитанската лента, двата отбора. Абе аз къде коментирам, Стефан, и аз съм такой. Излизат на националния стадион Васил Левски. Виждате хореографията на феновете, химните на двете държави. Първо тази на гостите от Унгария. Вие тримата ще коментирате или ще играят? Аз двамата ще играем, Стефан. Уважение към химна на Унгария, моля ви се.
Стадионът е пълен. Сега химна на България. Айде! Айде! Много си на коментар, но то чески ще бъде центъра. Още има сърчев. Състава на България. Владо Стоянов на дата предел. Страхил Попов с номер 2, 26. Владимир Антов с номер 55. Георги Валентин Антов с номер 55. Георги Терзиев на дата не може да ги кажа. Какво правим, бе, хора, бе? Какво правим, бе? Орбан играе. Виктор Орбан, 6-ти номер. Просто Орбан, може би не е Виктор. Сава е най-голямото име в състава. Джуджек също доста популярен. Той мисля, че беше и капитана, иначе националното има Васил Левски. Който е на два етажа. Малко, ноу камп ми го играе. Но както и да е, начало на матча България в бели фанелки, зелени гащета и червени чорапи. Страхил Попов подава топката за Станислав Иванов. Той връща назад за Валентин Антов, който подава на Славчев, той за Кристиан Малинов. Малинов пас на ляво Недялков. Отново Славчев, пак Антон Недялков. Пас към Кирил Десподов, той тръгва по лявото крило. Добре за Тодор Неделев. Неделев обаче се забави в тази ситуация и унгарците тръгват в предни позиции. Нашите обаче бързо се прибраха по-назад. Дълго подаване, което не мина. Нашите овладяха. Станислав Иванов към Мартин Камбуров. Добър финт на Камбуров. Пас към Станислав Иванов. Иванов владее по дясното крило срещу него. Са двама обаче, затова трябва да върне назад към Кристиан Малинов. Малинов комбинира с Славчев. Славчев, отличен пас напред към Киро Десподов. Десподов с гръб към вратата загуби топката и унгарците се понасят в предни позиции. 8 минута 0-0. 0-0, опасна атака за тима на Унгария, но там добре Недялков успя да отнеме топката и подава на Малинов. Славчев. Славчев пас наляво към Десподов. Десподов губи топката, което дава шанс на унгарците да направят нещо в предни позиции. Нашите за сега добре се отбраняват. Страхил Попов трябва да действа солидно в тази ситуация. Не се получи много добре. Топка в наказателното поле. Пас наляво. Внимание, опасна атака за тима на гостите от Унгария. Страхил Попов за малко е спряно. Тя продължава по левия фланг. Кадър играе с топката. Той подава към Наги. Наги връща назад към Паткай. Патка и комбинира със свой съотборник. Шут от дистанция. Вадо Стоянов спасява. 15-та минута. Първи шанс за Унгария. Резултатът е 0-0. Изключително важният матч между България и Унгария. Стефане, да. Само да кажа коментар на човек, който вчера имаше рожден ден. Фенал Око Плодив, Захари и Караджов. Бъдете Камбуров, умори се вече. Да. Чакайте да кажем, че Антон Недялков има днес рожден ден. Недялков. Рожденника Недялков към Симеон Славчев. Славчев подава топката наляво към Киро Десподов. Десподов центрира внимание. Камбуров какво ще направи? Избиха му топката в последния момент. Успя да я чукне леко с глава. Играчът на Берое, но в крайна сметка топката след това беше овладяна и изчистена от футболиста Унгария. 20-та минута 0-0. Малинов. Десподов. Симеон Славчев. Славчев пред наказател от Полидали, 6-та дистанция. Шут на Славчев право в ръцете на вратаря. Първи точен удар за България. Трябваше да направим точен удар, беше важно. Симеон Славчев го отправи, но топката беше доста удобна за вратаря на Унгария. 23-та минута изтича 0-0. Унгарците атакуват сега през центъра, но там Георги Терзиев. Тук доста спорно решение. Фал за България даде съдията. Аз си взех топката, сигурно. Фал за България даде съдията. Да не забравяме, че той прекара една незабравима вечер в София преди мача. Сега не разбрах спорно ли е решението. Не, отлично решение на съдията. Мисля си, че нямаше какво друго да направи рефера. Дори може би трябваше да пусне авантаж, защото топката беше в българите. Славчев. Пас към Десподов. Десподов отлично за Недялков. Недялков наказател от пас. И топката не точно обаче. Доста добре се включи Недялков в тази атака. Сега грешат гостите. Станислав Иванов връща към Малинов. Той за Симеон Славчев. Славчев за Тошко Неделев. Неделев. Станислав Иванов удар, вратаря спасява. Камбуров стреля силно, но вратаря
Извади топката с котешка пъргавина. Няма да ги натискаме още, страх ни е. Бонжира тук вратаря и спаси, че добра многоходова атака. Ей, се наръчи. Се на ръка спаси доста палаво вратаря. Корнер, пляска на гостуващата гидка. Кой ще изпълня, Георги? Недялков си бъл. Аз съм. Антон Недялков центрира. Отбита топка обаче. Повтаряй Вескова, повтаряй упражнението. Терзиев към Славче. Славчев има пространство. Отлично като идея и добро като изпълнение. Струва ми се малко по-дълго дойде топката. Все пак тя е в Киро Десполов. Той подава за Недялков. Центрира Недялков без проблеми за вратаря на унгарците. 31-а минута тече от началото на матча. България 0, Унгария 0. Изсипана топка напред от вратаря. Без проблеми за Георги Терзиев. Той сваля с глава за Симеон Славчев. Славчев за Кирил Десподов. Десподов търси предни позиции. Антон Недялков от самолет се видя каква ще бъде тази комбинация. Нормално унгарците да я разгадаят също. Все пак не се души на разходка в София. Остро влизане там, но съдията не отсъди фал. Дълга топка сега. Антов се справи отлично. С глава за Станислав Иванов. Иванов обаче даде малко на изус тази топка. И в 37-та минута, която започна да тече, унгарците излитаха топката напред. Грешка там на Георги Терзиев. Сега шанс за Унгария. Внимание! Добра намеса на Владо Стоянов. Струви се, че има сигнал на съдията обаче. Жълт картон, да. Жълт картон видя фал в този случай в главния рефер. Кой е 16-ти номер от българите? Кристиан Малинов с жълт картон, това е в общи линии, като да знаем, че сутринта ще изгрее слънцето горе-долу. Малко по-остър шпагат на Кристиан Малинов, но налага се понякога, иначе виждате България владее повече топката. От началото на този матч, 38 минута. Шанс за Унгария, топка в наказателното поле, шут, рикошет, тук ще има корнер. Точно така, глуф удар, недоволен е 9-ти номер в Унгария. Но да видим какво ще се случи след тъглавия удар. Ударът беше блокиран от Георги Терзиев. Държи се сега за по-скоро така пустосва нещо, негодува деветката на Унгария. Чакай да не си пречим, Георги. Не си пречете защита. Центрирана топка в наказателното поле. Удар с глава, Владо Стоянов спасява. Този страхотен, този невероятен Владо Стоянов спаси. Атаката за Унгария продължава, топката е в наказателното поле. Тук дуспа може. Не, не. Да, дуспа. Дуспа, Страхил Попов направи дуспа. Дуспа, колко е приятно! Веско, този шпагат твой ли беше? Него беше, съжаление. Продължават нашите да негодуват. Искам да го видя на повторение това положение. Чиста дуспа. Стига как чисто. Не е добра тази камера, нищо не ми говори на мен. Продължава Страхил Попов да дискутира с съдята, но аз поне не си спомням съдя, който да си е сменил мнението. Кой ще пази? Аз. Салай, внимание! Засилва се Салай. Шут на Салай, гол! 1-0 за Унгария, Салай прати топката в долния ляв ъгъл, Владо Стоянов се хвърли в десния, 41-ва минута, България срещу Унгария, 0-1, виждате, унгарците правят снимка така пред фотографите, да, чиста дуспа, повторението показва, че беше далеч от топката кърка на Страхил Попов, няма какво да гледаме тази дуспа на повторение, неприятно, неприятно, Унгария повежда с 1-0, дами и господа. Колко неприятна се оказа тази 41-ва минута на матча. Има много време. Но нивата е дълга. Малинов. Добър пас на Малинов към Десподов. Чут на Десподов. Вратаря спасява. Айде ме, Киров е. Киров, карай таве, момче. Нищо. Таве, момче. Нищо. Нашите овладяха топката. Е, фал тук. Чист фал. Съдята не го видя. Внимание. Атака за Унгария. Академична намеса на Антос. Съдята обаче свири фал. Унгарците прибързаха. Нашите се ориентираха бързо. Славчев. Добър пас към Тошко Неделев. Той с левия крак подава великолепно към Десподов. Десподов обаче много на изус подаде тази топка Кирил Десподов. Личи си, че се връща от контузия Кирил Десподов. Знаете, той претърпя операция на глезена. Край на първото по време след 45 минути. България, Унгария 0-1. Сала е от дуспа в 41-та минута. Вкара, виждате, Тошко Неделев се прибира нервен към съблеканата. А Кирил Десподов, не Кирил Десподов, капитана Мартин Камбуров. Също доста удара. Нервен. 4-3 удара в полза на унгарците, но... Чем треньорите ще правят нещо. Да. Може Вало, би сега, да. Към... Вало, да сменим Малинов. Има жълт картон. Дай полфази и схема да вкараме Димитър Илиев.
Да, и Митко Илиев и Неделев атакуващи халфове, а пък Симеон Савчев само дефанзивен халф. Малко е рисков. Значи рисков е Малинов с този жълт картон, ако вземе да ритне някой... Той не е Малинов, е рисков. Веско е рисков. Абе, има цяло по време. Истината е по средата, както се казват. На мен, аз не че ви се бъркам. Абе... А как Мартин Камбуров, в какво състояние, уморил ли се? Свеше, той не пипна топката почти. Кой махаме? Кристиан? Да. Кристиан Малинов, оставаме с Митко. Димитър Илиев. Вкарайте си попото, аз не ви се бъркам, ама... дефензивен халф. Млъкни бе коментатора. Аз на студиото на почетката си мисля, че Ивелин Попов и Валерий Божинов имат място в този състав. Лично мнение. Добре, да, има, има цяло второ полувреме, спокойно. С което не искам да ангажирам никой, както се казва. Това е личното ми мнение. Така. Георги, трябва да вкараме гол. Читаш ми тиши много. Абе, спокойно бе, има цяло полувреме. Е, как ще направят там шпакът? За сега една смяна, оставаме с един дефанзивен халф и с двама офанзивни. Това, което искахме ние от начало да си почнем. Макар че Тодор Неделев, чух му името само когато свърши по времето излизаш. Да, и на химна го видях, доста си прилича. Почваме ли? Но ние разчитаме на неговия магичен ляв крак. Чакай началото на второто полувреме, след първите 45 минути Унгария води на България с 1-0 след гол от Дуспа на Сала и в 41-та минута. Колкото е виновен Страхил Попов за тази Дуспа, около 20 пъти по-виновен е Веско Вълчев, който го провокира да я направи, но това е тема на друг разговор. Две смени състава на България, Митко Илиев на място на Кристиан Малинов. Всъщност две смени направихме, както и да е. Една смяна. Една смяна, да, защо реших, че са две. Опасна атака за унгарците, там обаче Терзиев, Славчев и Недялков се справиха. Неделев за Митко Илиев. Митко Илиев към Станислав Иванов. Той за Камбуров. Камбуров връща на Станислав Иванов. Младока тръгва по крилото, опита пас, не става. Айде! Задържа топката, флиртува с нея Станислав Иванов. А, Георги! След това... Не, това беше Станислав, не беше Георги. Дълъг пас напред опитват унгарците. Печелят първата топка, но Тодор Неделев доста ангажиран в дефанзивен план. Успя да отиграе. Митко Илиев. Пас към Станислав Иванов. Иванов за Попов. Отново Иванов с топката. Станислав Иванов центрира топката. Тя бе блокирана. Да, малко, от... да, малко напред линиите. Давай, и тъч да, полза да, на България. Да. Станислав Иванов нетърпеливо изпълнява към Попов. Той за Неделев. Тошко Неделев тръгна да играе на 21 пред наказателното поле. Очевидно това не е базата в Коматево, където може да го остава така да си разиграва коня. Илиев, Неделев. Неделев подава в ляво, където Антон Недялко се е включил в атаката. Той за Десподов. Киро Десподов центрира. Опасна ситуация. Разбъркване. Удар с задна ножица. Вау, какъв пропуск на Мартин Камбуров. Тези 40 годишни кокали как паднаха върху тревата при тази задна ножица. Наистина беше впечатляващо. Вижте го тук. Вау, добре направи Камбуров. Трябва да го сглобиме след това и справи се. До него беше паткай. Между другото, нормално е до Мартин Камбуров да седи паткай след тази минута... след снимка, която видяхме в съвлекалата Берое. Мисля, че е най-нормалното паткай да пази Камбуров. Персонално имам предвид. 58 минута 1-0 за унгарците. Те продължават да атакуват. Станислав Иванов се намеси добре. След това обаче подаден е точно. Но пък Камбуров показва, че има така трета футболна младост, успя да стигне от тази топка. Грубо нарушение срещу Станислав Иванов. Ще правим смени, 60-та минута. Айде, махаме, сменим, айде, ден. Звучи грубо, махаме към Буров, ама пускаме си коса, ама така и така ралец, да вкара поне да видим дали ще донесе някаква радост. Дайте радост. Дайте да не се стегнем малко. Пусете Божи, бе. Или Божи, не, дай си Станислав Костов с най-голям такова. Дай да го вземем долу матч. И Попето? Той ли е с най-голям коефициент? Ами в момента Попето може да си го пусне на място на Станислав от дясно. Попето трябва да го пуснем според мен, не знам. Попи. Добре бе, чакай да правим една по една смените. Правете ги, какво правим? Да бе, къде се бъркате вие на... Камбуров излиза, влиза... Кой ти казах? А, Димитров, чакай, че ще я кажа. Димитров ли? Да. Да. Не разправя човек. Така се прави този, който го взимаш последен в състава, го пуска след това първи. Добре. Но вкараме гол с Димитрова, хора. Как не може да вкараме? Вкарай Евелин Попов на мястото на Тодор Неделев. А така. Те слушай. Имаме ли още сме? Е, откъде? Не, това са. Дайте Стаси да извадим. Що ще се изморява? Пусни ми Евелин там. Кой има ли изморен? Еми няма сто... Еми Киро е най-изморен от всички. Неделев и Стаси. Киро не може да го извадим. Киро не може да го извадим. Трябва не. Ние робуваме на имена.
Кой вадим сега? Еми така, както давай, ти ги казвам. Решавайте. Попов за Неделев, нали така? Попов? Нещо, Евелин Попов за Неделев, така ли? Да. Попи. Сега Попи ще ни класира. Нямаме повече смени, това беше. Тошко Неделев излиза, доколкото виждам из ръкомаха на тренерското ръководство. Може ще го преживеем някакси. Пуснахте? А, чакай да истина. Ето го Попето същия, виждаш. Свърши. Смените са направени. Може да направим една в продължението, ако докараме до тях. Дай Боже. Повече владеем топката. На това кой? Е обаче, както знаем, в съвременния футбол няма голямо значение. Центрирана топка. Ще се преборят ли лъвовете? Славчев, Станислав Иванов, Страхил Попов отясно, влиза в наказателното поле, Страхил Попов, центриране! Ао, какъв пропуск! Айде! Какъв пропуск на номер 99-ти Станислав Иванов можеше да се превърне в златното момче на българския футбол, но малко по-ниския ръст си каза Георги, думата. Георги, ще пуснем всички напред. 88. Дарците тръгват напред, но губят. И Вели Попов с първо докосване до топката към Славчев. Той за Киро Десполов. Десполов с дълга топка търси Вао Димитров, който беше фаулиран, беше задържан за косама, както се казва, и беше го фаулираха. Добър шанс за България. Между другото, и Вао Димитров слиза и да си сложи капитанската лента. Това е силно решение. Еми да. Кой? А, не. Стас и Дебе. Дай ли някой издесе? Велинде. Попето ще бие фао. Цяло Красно село и Красна поляна и цяла България са на крака. И Велин Попов. Шутне Велин Попов. Посредствено изпълнение. Все пак той се върна в последния момент в състава. Вратаря изпраща топката напред. Гарците губят. Митко Илиев. Паскам Иванов. Той за Димитров. Димитров се бори здраво за тази топка, но я загуби. Така, унгарците са силен шут напред. Виждате и нашия тонус на коментаторското място падна. Но се надяваме всичко това да се промени. Унгарците... Ай, Кире! Киро, ареве, Киро, момче, добре. Унгария атакува сега. Топката е в Джуджак. Джуджак, технично. Прави двойно със свой съотборник. Пак той е с топката. Надбяга Недялков. Центриране в наказателно поле. Шанс за Унгария. Владо Стоянов спасява. Разпъна се като жартиера в тази ситуация вратаря на България. Успя да хване топката. Страхил Попов за Митко Илиев. Илиев добре към Станислав Иванов. Той отлично подава на свой съотборник Десподов сега. Киро Десподов влиза в наказателно поле или по-скоро щеше да влезе, обаче иска фаул Десподов. Иска фаул и има логика в това решение. Явно не сме много симпатични на хората от УЕФА и не искат да ни виждат на финалите. Да не забравяме, че Унгария са домакини на един от, на някои от мачовете. Топка в наказателното поле. Владо Стоянов лови. Колко бързо минава времето за България. Колко бързо минава времето, уважаеми зрители. Десподов. Недялков. Ивелин Попов. Айде бе, Попе, айде бе, Попе, отиграя тази топка. Така. Дълга топка, сега трябва да излезе в тъч, добре. 12 минути, не спомни ли още? Давай. Сега направят унгарците. Терзиев нападател. Немет влиза на мястото на Наги. Казвайте, треньорите казват, когато пускаме всички в атака, че ще се оголи много. Е, още малко, чакай сега. 1-0, не е. 1-0, не с този резултат свършва. Приказката свърши, както се казва. Но, има шанс. Тръгвай! Станислав Иванов. Той не е... Иванов, Страхил Попов, Страхиле центрия, момче. Страхил Попов центрия, внимание! Пропуск там, шанс! Не, лошо спиране на Кирил Десподов. Лошо спиране. Жалко, това беше добра възможност за лъвовете. 82-ра минута. Давай напред, Веско, рискувайте всичко. Всичко или нищо. Ва-банк, ще се оголваме, ясно е това. Атака за... Унгария. Шар за унгарците. Удари гол! 2-0 за Унгария. 2-0 за Унгария. Колко неприятно. Както и да се казва... Собожай или нещо такова. Владо Стоянов все още вижда надежда някаква. Но всичко приключва. За съжаление, унгарците могат да ни бият само на виртуален футбол. Колко неприятно в тази 84-та минута. 42 000 български зрители са като попарени. Леден душ върху главите на нашите привърженици. Но има време. Всичко сме виждали във футболната игра.
Помниме как Манчестър Юнайтед победи Барселона, не Барселона, Байер Мюнхен на Камп Ноу. През далечната опасна атака сега за Унгария. Нашите са като разграден двор защита, няма какво да губят. Центрирана топка, внимание, шут! Владо Стоянов спасява. Владо Стоянов спасява и все още искричка надежда има за българите. Да, корнер за Киев. Тези родоотстъпници, Веско и Жоро, ни се сипаха. Корнер за тима на Унгария. Центриране. Много слаб матч за Кирил Десподов. Шанс за унгарците, удари гол. 3-0. 3-0. Това е всичко, дами и господа. Трябва реформи в българския футбол. Баваш Джуджак бережи за 3-0. За това ли толкова чакахме 2 години да мине коронавируса да се играе този матч? Нова грешка. Нашите са като фамок. Правят шпагати на едно място в общи линии. Унгарците пък бродират. Атака. Атака. Със сигурност аз не искам да се бъркам в работата на треньорите, но Георги Дерменджиев щеше да се справи по-добре. Обеден съм, че тази треньорска смяна не беше необходима. Дано се справи в реалния матч по-добре. Да. Иначе аз съм убеден, че рано или късно ще дойде време, когато националният отбор ще има по-такива, как да го кажа, по-интересни футболисти, защото... Остана тука, бе. Не так, свърши ли този матч? Ами, реално свърши, но чакаме съдята да го официализира това нещо. Трябва да се вземат мерки. Дали не е по-правилно да върнем Боби Михайлов начало на футбола ни? Си мисля аз. Сала и Собоза и Балаш Джуджак вкараха головете. И Велин Попов може би отново ще се откаже след матча. Виждате го, фанал се е за кръста като буквата. Ето, аз предлагам мерките да почнат от моята ставка. Само ще си кажа две приказки, че хем подбираме най-добрите уж, а пък те такива ни скучни футболисти. Не става въпрос за загубата. Какво като приемо цялата защита, ние от, кажем, избрани сме, поне според мен, най-добрите. Само да кажа, избора си е на наистина този път феновете избрах. Слушатели, не, феновете. Това въпрос, че те феновете са избрали най-добрите. Не са направили някой, който да са пропуснали. Въпросът страхме, че и в реалния футбол ще е същото. Това ми исках да кажа. Да, но не. Да, но не. Там ще е по-хубаво да се реваншираме. Аз се надявах, че ще го докараме до дуспита да се избереме пете, които има. И се надявахме, ама... Божиков, той, честно казвам, не съм го гледал кога какво е играл. Не искам сега да ме разбират буквално хората. Все пак говорим за виртуален футбол. Сигурно и в реалния живот така ще я направи тази дуспита. Не беше Божиков. Не, не беше Божиков. Не, беше Страхил Попов. Извинявам се, Страхил Попов, аз път Божиков. Чакайте, че вече. Аз честно казвам, ако ги срещна... По принцип, феновете си избраха Кирил Десподов да играе. Той е футболиста с един от най-високите рейтинги, но видяхте, че на виртуалния футбол направи две груби грешки, два пробива и общо взето до там. Все пак да кажем, че това е виртуален футбол, само игра, така че горе главите, както се казва. Горе главите, продължаваме напред. В загрявката с Георги успяхме да ги бием 2-1. Тука... броите си готова. Само един кратък коментар на Ники Александров може да направи бутонки, не го знам. Вярно ли с косъма, с капитанската лента сме тръгнали на европейско? Играта си избра да е капитан, но иначе пък, ако погледнем от тая гледна точка, Косама е най-добрия в виртуалния футбол. Сега той може да не попадне в избраниците на... Който е да бяхме пуснали при 0-3. Чакай само, какво си подбирал най-добрите? Почвате с Камбуров и Десподов. Те получиха най-много гласове от публиката. От феновете. Ами да. Еми да. Обяснявам на хората, които пишат тук като такова. Десподов пък е с най-голям... Прекалено реално и действително. Да, с най-големия скил е мисче след Ивелин Попов. Аз нямаше да почна в интересно. На какво ниво? Чак само да отговоря на Владимир Русев. На какво игра играхте матча? Не на топ плеер играхме, не на професионал, едно нагоре. Ако беше на професионал, може би щяхме да спечелим, обаче решихме да го направим така. Решихте да... Предпочетохте да сгрешите, както се казва. И всяко отива на европейско? Еми няма още. Унгария или Румъния? Сега трябва да играете Унгария и Румъния.
Айде, ти няма да играеш, Жорко, аз ще играя този мач. Е, защото ти на мен ми се играе, моето. Е, какво играх? Вие се сипахте, България. Или Веско да коментира, аз да игра. Ама не, моя, аз искам с този джойстик да играя. Ние с Ралица освободени ли сме от Испалкома? Освободени сте от Испалкома и... Валя, ти си такъв клубен треньор, бе. Поема си Левски и тебе там ти е ясна. Това е истината, но... Както се казва, решихме да... Какво правим, бе, Жор? Си правя... Добре. Ще играете сега? Да, този мач. Кой ами се ми е та, бе. Унгария или Румъния? Румъния. Добре. Виж, сега поне... Аз кои съм? Къде е мача? Прес конференция ще има ли след? Къде е мача? Все та. В Унгария си го. Ай, добре, аз мислиш ли? Къде? Аз съм гост, така. Да. Е, в София, как къде? В София трябва да е. Не бе, нещо. Не, Унгария трябва да са домакин. Да. А какво казваш сега? Аз трябва да съм Румъния. Румъния. Къде са тези съседи? Северни. Няма нищо да ги пипам изобщо, е така ще играем. Okay. Директно играем, няма какво да правим състави и глупости. Директно те бия, защото... Си кешър. Защото мене много ме... Тук всички ме иронизираха колко съм слаб. Видяхме сега. Сега ще видите аз като бия Жоро. Радя, че напусна. Да. И ми вие, тя ви питаш, има ли пресконференция? Вие не ни дадохте последна дума и си тръгваме. Като неосъдени, само че вие не така. Без последна дума. Ако искате нещо... Ако искате, кажете, ама много се излъжи. Тя да. Искаше да каже. Да, Дуспа провали нещата да ти кажеш. Дуспата, коя направи? Е, Страхил. Страхил. Успех на Исландия. Тя е Исландия, отпадна. Аз съм Румъния ли съм, бе, Жоре? Да. Добре. Чакай, че аз. И ето, северните ни съседи. Какво трябва? А, да коментирам ли? Тя е, че се заврех. Унгария и Румъния в пряка битка за европейското първенство. А, топката е в румънците. Пушкаш, Станчо. Бензар. Чипчо. Кой играе с Румъния? Аз. Е, отидах. Поне да сме отпаднали от тези деца се класирали. Да, да, добре. А, паткай. Положението е паткай яко. Шанс за Унгария. Добра игра на Драгош Григоре. О, Драгош Григоре. Чакай, аз чета хора, че тук грабнаха ли ме вече. Как? Ще подам ли трета оставка? Трета ли ми се събра? И само с Стефан подаваме оставки. А, леле, леле, леле. Е, нищо. Нищо, ще видим накрая, какво ще пише. Корнер за отбор като Румъния, корнерите не са особен проблем. Оу! Вау! Той към върх направи, но... До, доспа ли даде това нещо? Не, не, не. Посочи за алта. Не, защото ми се спори, че нещо... Трябва ще вкараме тази странична улица. 0 на 0 Унгария, Румъния в квалификацията за европейско първенство след издънката на България. Наги в наказателното поле. Центриране. Грешка на румънците. Уже удари. Прекрасно спасяване на Татарушано. Браво бе, Татарушано. Този е около 1,98 висок. О, не. Татарушано. Корнер. Натис за унгарците. Явно се превъзбудиха след като ни елиминираха. Какво ще направят румънците? Кадър. Паткай. Грешка сега, внимание. Валита. Пушкаш саме. Ао, какъв шпагат там. Отново много грешни подавания в центъра на терена. Пушкаш. Чипчо. Грешка на Чипчо. Кадър. Шободай. О, шанс за Унгария. Удар. Греда. Левият стълб се разтресе. Още се тресе след този... Шут! Вие сега това мач го докарате до продължение. Поне да има драма. Като гледам. Това епизод. Ми е важен това мач, бе. Искам да класирам моци, да после да умовем цял сезон. Да не мога да отрепи. Наги! Ей. Грешка. Чипчо. Виждате, не знаят къде се намират румънците, но за сега пък Господ е с тях. Нов удар. Финишки удар. Топката излиза в аут. Ранен заек. Трябваше да викнем такси на топката, за да излезе в аут. Както и да е. Само Вили Вудсов и Кокола в тандем ще стегнат националите, пише Слави Благоев. Пласирайте Румъния, поне да има играчи от нашето първенство. Добре. Хората знаят, че аз играя и е много вероятно да се случи. А, пушкаш, пушкаш! Забави се, пушкаш.
Дай фауле, дай бутаме, ръгаме отзад, турмозиме. Трябваше поне още имаш да имаме, бе. Ето го. Ние си го играем, този мат си е важен. Да. Ех, Жор, какъв си... Станчо. Шан за пушкаш, опита се, не успя. Леле, то какъв фал не отсъди тук. Какъв фал това? Шутна пушкаш, недобър. Избързах. Има драма, като че и там матч. Това е матчът, който всички чакаха. Коментатор ма по-интересен в Фейсбук. И ти представиш ли да коментираш Унгария и Румъния? Смисъл... Ама да си българин. Да, да. Да. Не, да, след... би ли го гледал това? Аз бих си... След матча, който... Сбира. България отпаднали от първенството, пита един човек. Патка, о-о-о, гледа отново. Татарушаро е колел петли преди матча и е мазал градите с кръв. Отпадна България, да. Отпадна, за съжаление. Стефчо натиска ли още спринта, засада и... Трета града. Расов петел от замъка на граф Дракула. Е, заколен според мен преди този матч. Моци. Чипчо. Пуска и Кешаро. Що също аз не целиха толкова гради, бе? Тази звежда, това си няма как да стане. Не му достигна терен. Даде фал нещо сега тук, а така. Авантажен. Гони го това, бе, гони го, бе. Чипчо, Мичи. То, кой е то деветка? Салай. Салай. Да беше ги оцелил на националния стадион. Край и дуспата този. Мизерник. О, как удари в муцуната, видяли. Това беше стил Козмин Моци. Мерси. Сега шанс за Румъния. Пушкаш. Ао, какво спасяване. Трябваше със свин тук, Стефчо. Да, да, аз се поех като първия човек. Пак бех натисал това спринта. 0-0. Унгария, Румъния. Кой ще отиде шанс? Гол! Какво спасяване! Атаката продължава. Шидник. Стефчо се активизира. Да, да, да. Е, това няма как да стане. Леле, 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 леле. Какво се активизирах, ти почупи градите. То е написано, че трябва да продължа. 0-0. Добра игра в защита. Със сигурност Румъния има прекрасни централни защитници. Показаха го срещу Исландия, тази двойка. Част от шампиона на България, Бензар сега вдясно. Повери си, много криво топка, то все пак я спаси. Румънците атакуват. Отново пушкаш, затворене. Трудно централният нападател градира топката, която я получи. О, какъв хубав шпагат на... Престъпник, играх с топката. Ти това ми изсали. Този чат е сектор Б. Само треньори в кавички сме се събрали, пишат хората. Това правиш. Всички разбираме. 8 милиона. И къде ме... След карантината бих гледал всеки един матч в света, пише Мартин Ценовски. Да не се оплаквате, че играели Витоша и Царско село, примерно. Какво правиш, бе, момче? Валита. Станчо. Грешка. Шанс за Унгария в края на първото полувреме. Тогава вкараха дуспата унгарците. Шанс за Румъния. Хубав рейд. Продължава дрибъла, пушкаш прекари. Ференц, пушкаш. Голям съм, Жорка. Ще да трепериш. Чакай да направим малко смени. Май беше по-добре Жорката да играе сам срещу Унгария. Естествено, че е по-добре, когато играе сам, но трябва да има шоу. Какво да направим? Това ни беше. Къде е този твой човек, Гобесов? Кешеро ли? Да. Последен. Аз не мога смел никоите всичките са. Що? Погледни ги. Местни герои. Ето пушка за Кешеро и... А, чакай. Ще помени схемата. Унгария, Румъния 0-0. Унгария сменя системата на игра. Румънците играят с две смени, тази... Вижа, две смени. Влиза Клаудио Андрей Кешеро. Човека във форма. Айде да видим. Ти две смени ли направи? Втория от голмайсторската листа в миналия сезон в България, след Станислав Костов.
да ни каже само. Виж, владея повече топката, Жоре, не знам как ги виждаш нещата. Добре. Да, ти удари три гради, но... И то бяха такива, дето още трепери вратът. Унгария, Румъния 0 на 0. Кой ще се класира на европейското първенство, след като България приключи участието си след катастрофалната загуба с 0 на 3, която в крайна сметка дойде в края на матча. Тук няма нарушение, а може би имаше такова. Джуджък. Ау, добре. Това за глупост. Какъв хубав. Ивайло Маринов пише, гледай този матч колко по-интересен е от предния. Предния имаше 3 удара и 3 гола. И тук от двете страни гради работи. Както се казва, когато аз играя, винаги е интересно. Когато се играе освободено, е така, като не натиска националната фанелка. Сава е като трактор. Сега ще видиш какво ще се случи тук. Картон, картон за кеша. Ей, какво стара, бе? Малко ми трябваше да я чукна. Павлио Кешеров. Кешеров, картон може би, не. Устна забележка. Интересен избор на съдия. Не знам защо трябваше да е от друг континент, но... Що пък трябва да е от друг континент? Франция е от друг континент. Не знам такъв съдия. Тига ли? Ими не помна. Ау, шанс за, за Унгария. Тук можеше да стреля. Бъркване и шут в аут. Тея на нос на кърпичка, дете цък. Да, натия, дай ми я, тики, така, чики, рики. Така. Майко, те ме премазаха и нищо. Вървите към жесток хикс. Идеално. Рулетката на дуспите. Да. Лотарията. 0 на 0. Дай ми ватаж да е. Стефан е почен като мене. Малко да ги... Малко да ги респектирам. Тея унгарци дет ни биха нас. Чипчил. Накрая Георги ще излъжи с е този шут. Ууу! Мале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 лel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 
Това без хабер игре. Аз без вратар играх. В интерес на сията ми напомня за един вратар на Черноморец от Деса, на който Лудогорец Златински му вкара в център, така си вкара в мрежата. Как без вратар, бе? Леле. 1-0 за Унгария. Неприятно. Ще промени ли нещо румънският национален отбор? Или няма да промени? Бензар. Ето това ми беше. Айде сега. За какво спасих тъчи? Нищо. Е така става. Нали знаеш, такива грешки винаги се наказват. Максим центрира. Ето го, Чипчо. Фаня! Мина близко, клинично близко до горния ляв ъгъл. Е, нищо аут, евентуално. Е, ако беше оставил, ще же видим. Да, пръс. Виждате, чувате виковете кешел. Честно казано и в съблеканата има, все още има претенции към треньорите от страна на футболистите след загубата с 0 на 3. От някои решения, взети по време на матча. Говорим за нашите треньори. Аре, подай, момче. Фал. Сега ще видиш един фал. Андрей, Кешеров! Шут на Кешеров! Спасяване! Това вратарем играч на матча. Право ги надиграх тотално. Не знаеш, че на корнерите са малък бок. Гледай сега. Цък. Аре, момче. Аре, вкарай, аре. А сега тая контратака? Контратака... Драго ще я... закъсня. Шанс за Унгария да затвори матча. Моци. Там, където трябва. Сега контратака на контратака. Кешеро е сам, обаче тръгва да играе сам.
Ще се справи ли сам с Орбан? Решава да направи доста странен пас. Трудно е срещу Орбан. Знаете, че той е доста суров. Наги. Ще пробва ли отдалече отново вратаря, който е разколеван със сигурност след този гол. Ето го удара и топката минава покрай левия стълбчен стълб. Айде, айде, имаме време. Айде, ще стане. 1-0 за Унгария срещу Румъния. Татарушано. Ако имаш смели, можеш да го замениш. Грешка при изнасянето. Джуджак. Салай. О, добре си повеле. А, грешка сега на 2-0. 2-0 грешка на Драгош Григори ми се стори. А в този момент... Такия сментета. Все на един от двамата е грешката. Не, не може би халфа, май. И тук някъде този матч приключи. Унгарците успяха отново да затворят двубоя. Моци тръгва в нападение. Моци към Кешеро. Кешеро добре финтира. Има ли шанс? Чипчо, Максим. Тук... Е, няма нарушение. Стига, това е края. Марин. Това е края на футбола. Леко закъсня. Атаката на Румъния продължава. Това не ми даде фаул тук на... Наги. Шанс за унгарците, възможно за трети гол, Татарушан този път спасява. Ао, добре, Джуджак. Продължава да финтира. Банко се справи. 80-та минута. Кешеро саме. Отново той. Справи се Кешеро, трябва да подава, може би. Продължава да играе сам. Няма да вкара гол само, ако мине целият терен Стефани. Това е Кешеро, е момче. Той има най-високия инстат. 2-0 за Унгария. Унгария предвкусва участието си на голям форум. Кешеро, те си направиха стадион големите унгарците, така че... Корнер или аут. Си имат... Почти не вкараме гол, бе, Жорко. 2-1, гол сме го играли. Те си играят на собствения стадион, нали? С това класиране. Еми да. Еми... Тук беше нещо... ясно, бе. Та, дуспа... Тук е нещо от дългата ръка на УЕФА, като ще бъде. Естествено. 87-ма минута на матча. Няма шанс за Румъния за класиране, както и българите отпаднаха малко по-рано, отколкото ни се искаше. Това е. Има ли бързо изпълнение? Не. Отказа се. Джуджак. Правиш дръжки, ако той ще я избие. Американски футбол в крах. В наш стил ще кажем, че сме отпаднали от финалиста. Пише Владислав Николов. Естествено. Ооо, тук няма нарушение. Ти е лутисия. Не, как ще го изпомпам по... Удар! Татарушана спасява. Бензар тръгва да играе край на матча. Унгария на европейски финали. След успех с 2-0 срещу Румъния. Унгария, Румъния, 2-0. Джуджак и Салай караха головете. Преди това отпаднахме от... Отпаднахме от унгарците. За съжаление не успяхме да ги... Не е случайно толкова минорно. Настроението е минорно. Опитахме да класираме виртуално поне България. За съжаление не. Успяхме толкова от този епизод. Този екстра епизод. Така да сменим малко клубните матчове с национални. За съжаление без необходимия успех, който ни се искаше. България падна от Унгария с 0-3. В края на матча допуснахме на 2 от головете. Преди това от Дуспа в края на първото полувреме. В събота от 17 часа се връщаме на тема български клубен футбол. Играе се първия матч от първия кръг от втората въртка на плейофите в FBET Лига. След това продължаваме и чакаме, разбира се, и финала за купата на България по футбол между Левски и ЦСКА. Той ще бъде не тази, следващата събота. Тогава ще се играе този финал. Колеги, нещо... Толкова от грубокопачите на националния отбор. Нали, смисъл, плод, можахме съсипа. Ти само ти нямаш участие пряко. Да, аз... Опита се да дадеш ценни съвети. На... Аз съсипах само Исландия и Румъния, но... Пак беше нещо. Пак е нещо.
Благодарим и на нашите партньори от NoZone.bg. Може да се възползвате от линк, който виждате изписан на екрана. OZNBG на клон черта Disport 20 и от промокода Disport, за да вземете отстъпки от футболните предложения, които може да откриете на този линк. Още един път мачове от българското първенство в събота. Следващата събота са финала за купата на България. Разбира се, още 5 кръга има да изиграем от българското първенство. Толкова от нас. Благодаря ви, че бяхте с нас и дори гледахте този протоколен матч, който въобще никой не интересува Унгария и Румъния, обаче в крайна сметка... Телевизионните права са си платени и... Трябваше да си мине. Трябваше да си мине матч. Благодаря ви, че бяхте с нас. Лек и приятен ден. Чао!